Жоро Кирилски. Хората помагат и помагали много на мини футбол, защото създава и отбор Марка Кирилски. Точно така, да. Браснарите, защо браснарите? Ами Заради брадата ли? Не, всъщност имаме две браснарници и те са керелски. Всъщност събрах момчетата от браснарницата и затова браснарите. Значи сте отдавна, както се казва, екип и колектив. Ами горе-долу да, отбора е така вече в този си състав около 2 години. Харесва ли ти идеята на Сезам за този турнир? Да, много добра идея, доволни сме. Сега ще опитаме, първи матч все още ни предстои. Ще опитаме тежък съперник, Връбница е едно добре познат за нас. Играхме преди седмица на първа лига с тях, така че се надяваме хубав матч да стане. А докъде стигат амбициите на Кирилски? Разбира се, финал. Поне финал. Поне финал, да. В смисъл в пълен състав сме, надявам се. Нали, всеки според мен иска да стигне финала. Като създател на отбор, като бос, както се казва на отбор, какво би ни посъветвал да коригираме за следващите турнири, дори за до година, ако щеш? Ами, според мен най-вече това, което трябва да се коригира, да има повече такива турнири като този, за да може не само отбори, които като нас, а да запалим още повече хора по мини-футбола, защото мини-футбола е една от движещите сили в момента в България, което младите, все повече млади трябва да се запалят. Добре, благодаря ти, желая ти успех и една награда от нашия спонсор Спорт Депо, персонална за теб. Пък живи и здрави, ще се видим, може и на финал. Дай Боже, благодаря.